Михаил Белчев обяви предстоящия си юбилеен концерт. С него ни среща Леда Виденов. Нека да видим. Животът пърхаше край мен, на воля като пеперуда. Тази година направих 75 години август месец. И обикновено всяка година правя по един концерт на Архангел Михаил на 8 ноември. В тази юбилейна година един такъв концерт с много мои колеги, които се надявам да ме почитат, да изпеят някакви песни по мои стихове, да си припомни нещо мило, нещо приятно, за любови, за раздели, за съвсем обикновени човешки неща, които ни карат да живеем, да дишаме все още, да бъдем хора, да се обичаме. А вдъхновението да продължава да твори, дори и на 75, се крие в малките неща от живота. Музата му и до днес са за първата любов, за загубите, радостите и тъгите. На сън като залеза, алена. Това съм аз и така ще бъда до последния си дъх. Но за какво не е успял да пее Михаил Белчев, отговорът беше един – безсмъртието. Спял съм това, което съм живял. Докарал съм хората малко над земята да се почувстват. Цели семейства са променили статута си. Благодарение на тези песни, разделяли се, събирали се, възпитавали се децата си в този вкус. Успях да стигна надалеч с приятели. Не знам къде ни веят ветровете, но надявам се на добро. Аз съм го написал на Веско Малинов в песента за България. След мен не знае аз какво ще бъде, но сигурно ще бъде по-добре и само за едно ще съжалявам, че няма да ми има някой ден. Михаил Белчев споделя, че се надява под мотото на стиха и музиката да премине юбилейният му концерт. Желанието му е да се говори повече за любов и за истинското приятелство. За тази сутрин, Леда Виденова.